Здравейте, приятели! Гледайки с общото положение на нещата в България и в света, реших и аз да направя едно кратко видео за това, което се случва. С съответното наименование коронавируса може да се погледне от няколко перспективи. Едната ще бъде божествена, другата ще бъде човешка. От божествена перспектива, моето лично възгледи е, че на Земята вече дойде новият учител на човечеството и той се нарича Лорд Майтрея. Това, което е очаквано от хилядолетия на изток, времето вече е дошло. Казах това нещо още в 2018 година, че на 21 ноември 2018 голямият орел на Лорд Майтрея реално слезе на Земята в една огромна форма, в една в едно огромно гнездо, което реално беше разложката като луина. Мястото между Рила, Пирин и Родопите, което се явява едно от най-свещените места на Земята. Така този дух още 2018 година пристигна на Земята и миналата седмица беше окончателно за земен, свързан с Земята. Много хора свършиха огромен труд и работа в това нещо, за което аз силно благодаря. Надявам се, че моята работа в това отношение също да е допринесла за това нещо. Та, на база на това нещо, майката Земя просто коронаса новият господар на човечеството. Короната бе дадена. Това за мен е висшата перспектива. Друго от по-висши перспективи, откъде започна този коронавирус? Този коронавирус започна от Китай. Така, при около 70-80 години за хората с по-дълга памет, какво се случи в Китай и Тибет, все още част от Китай? Унищожение на една древна култура, разрушаване на манастири, знания, избиване на хора, всичко противоречащи на тогавашната доктрина. И това естествено носи какво? Това носи национална карма. Един живот на едни монаси, на хора посветени на баланса, хармонията с майката Земя, където всяка мравчица и бива направен път, където всяко животинче е със свещено общочовешко значение, беше разрушен от Китай. Китай, който в момента, за разлика от китайската кухня, която познаваме, нали, в България, Китай, който избива животни и яде дещо мърда, жаби, мишки, змии, маймуни, кучета, котки, кой знае какво. И то не само, че ги яде и кори без компромис, няма никакво отношение и благодарност към живота, който тези същества, животни, дават за тях. Аз лично не съм вегетарианец, аз съм вегетарианец, може би на 95%, оставил съм си 5% за определени случаи, в които консумирам месо, но аз поне когато консумирам месо, аз съм с благодарност към животното, което дава своя живот, за да мога аз да хапна месо. Мисля, че това е правилно по отношение на всички останали. Та, от тези две перспективи има карма, тази карма Китай ще понесе. Окей. Сега, от друга страна ще влезем отдолу, по-ниско пак на човешки план, на това нещо, което се приготви, което се нарича от скритият елит, тъмният елит, илюминати. Има много наименования, това са групата хора, които се опитват да дърпат конците и да контролират този свят. Би могло това нещо да бъде пуснато и от тях за едно и също нещо, едно единствено нещо, което е контрол и манипулация над човешкото съзнание и човешките емоции. Защото човешките съзнание и емоции са голяма храна за господарите на тези сиви кардинали или господари, които са от други светове, които се хранят с нисковибрационни мисли и емоции. Емоциите на страх е много нисковибрационна. Тази емоция на страх директно зарежда тези същества, които нас лично ни използват като техни донори на енергия. Така, Китай преди, мисля, че февруари месец, началото на февруари месец, отказва една огромна сделка на Съединените американски щати, в което те казват, Китай реално казва, ние няма да ви дадем реални стоки с физическо измерение, които вие да ни дадете ни празни от съдържание американски долари. Вашите долари вече нямат необходимото съдържание, така че ние не искаме да ни бъде заплатено с долари. Намерете друг начин да ни заплащате за стоките, които получаваме. Две седмици по-късно, изведнъж коронавирус
се случва в Китай. Така, аз не искам да обвинявам американците. Американците е народ като народ, обаче различните народи играят различни роли в този елит, който by the way, както се казва, въобще не се интересува дали ти си американец, китаец, българин, руснак, евреин или какъвто и да е друг. Те не се интересуват от нас какви сме, те просто ни манипулират по какъвто начин желаят. Така че аз не искам да осъждам американците, не искам да осъждам руснаци, китайци или който и да било като цяло, като хора, които живеят. Но говоря за елита, който използва тези нации за техна маша. Та появява се този вирус в Китай. Сега Съединените щати имат точно толкова, ако не и повече, заразени хора и им смъртни случаи след коронавируса. Това е една от опциите. Не казвам, че е така. Би могла да бъде. Просто споменавам. И сега въпросът е, ако наистина положението върви към такава трета световна война, и както Слава Севрюкова беше казал, че тази война няма да има боен план, няма да има фронт, беше казала тя. И всички се чудеха защо и как тази, какво значи война без фронт. Ами ето, война без фронт имаме. Та въпроса, ако този вирус е случайно нарочно пуснат в обращение, или как да кажа, в движение в света и толкова бързо се разпространява, надявам се, все пак, тези страни и хора, които са го направили, са научили този урок, че всичко е взаимосвързано и ние не живеем изолирани в отделни клетчици, всички сме свързани с, в една неизменна връзка едни с други и целият свят е взаимосвързан, така че колкото бързо едно нещо може да прирасне в Китай, толкова бързо може да отиде в другия край на света, в Съединените щати, така да обхване целият свят. Защото има къде-къде по-опасни вируси, които могат да бъдат пуснати. Другата опция е този и смисъл, само да приключа, евентуално за биологична война, ако започне да се води урок, да бъде научен, че такава война ще унищожи всички ни. Няма да има помилвани. Дори и тези, които са пуснали вируса, никой не може да се отграничи изцяло от всичко, което се случва. Другата опция, възможна за вируса. Самите китайци, които са разработвали корона, са изследвали прилепи в лаборатории преди няколко години. Доколкото знам, се появи такава информация, че е имало подсходни вируси, които те са изследвани, явно случайно, без да искат, може би, да не отиваме в конспиративните теории, може би случайно наистина някой от човешка небрежност този вирус да е попаднал в природата и изведнъж пак да сме се заразили. Но дори и така да е, този вирус в момента е там. Има го. Дано си научим уроците, дано си научим с нашето отношение, защото има и божествената перспектива, и човешката. Каквото долу, такова е горе, каквото горе, такова е долу, всичко е взаимосвързано. Така, това е до самото появяване на коронавируса, евентуалните му причини. Не искам да влизам повече в детайли, може би има и други информации, поинтересувайте се. Другото нещо обаче, което е изключително важно. Какво да направим за този коронавирус? Защото много се говори за вируса. Медиите са така грижливо, ни обгрижват с информация колко смъртни случаи има, колко заразени. Всеки ден, всеки час, получаваме много детайлна информация, колко много умрели има, колко се затягат мерките, драконовските мерки, нови ваксини, дори хората в Италия са заплашени с съд и прокуратура, ако не приемат нови ваксини. Мисля, че така поне по информацията, която се тиражира. Сега също се опитвам да използвам и други източници на информация, освен общоприятите медии. Надявам се и вие също да го правите, защото това е много полезно. Има много хора, които наистина виждат нещата в много друг ъгъл, освен това, което ни показват в медиите. Много е важно. Какво се казва за този коронавирус? Някой да споменава, говоря в детайли в това, което ни казват за поддържане на имунна система. И то говоря наистина, не две минути някой някъде да споменава, а обстойно да е разгледано какво означава ние да поддържаме имунната система. Защо скелитка чесън в топла вода може да направи чудеса? Защо топла вода с лимон, бикарбонат също може да направи чудеса? Лъжичка хрян сутрин и вечер също може да направи чудеса с имунната ни система? Защо чай от джинджифил също може да направи чудеса? Защо не се тиражира това нещо? Как ние да засилим имунната система? Останаха отворени аптеките. В аптеките какво има? Говори се само за фармация. Фармация, изказвания на Световната здравна организация, които да не навлизаме пак в конспиративните теории, но отново е дирижирано от същите тези добро намерени хора към нас.
които се грижат за нашето здраве, които ни предписват поредните ваксини, които ни предписват поредните химични неща, които ни да вкарваме. А не се заговори за простите, чисти методики ежедневно. Ние правим, за да засилим имунната система, която, чиято работа е точно това нещо, изтожава всевъзможни вируси и бактерии в нашето тяло. Има много такива възможни и лесни начини. Топла вода сутрин с лимон, сода, бикарбонат, сода, бикарбонат. Се. Има разлика между тази, която е в магазините и тази, която е в специализирани магазини. Така, хрям сутрин и вечер по една лъжичка, скилитка, чесън в топла вода също и много топла вода като цяло. Също и вече сусамов тахан, тиквено семе, където има необходимите цинк и други селени, другите всевъзможни вещества, лимец, а не белия хляб, който ни продават в магазините. Има много неща, които могат да бъдат казани. Защо не се тиражирате? Защо няма една конкретна медия, наистина телевизия, която да направи това нещо за хората и да ни дава тази информация постоянно? Не изпадете в паника, няма нужда, бъдете смели. Този коронавирус е голяма благословие за човечеството, ако човечеството умее да го използва по правилния начин. Ако човечеството не си научи урока, може да последвате следващи. Човек никога не знае, но предстои едно огромно събуждане на планетата, казвах и Лорд Майтрея е вече тук. Ние навлязохме в новата епоха още преди 100 години, между другото 1914 година сме влязли в епохата на Водолея. На 21 декември 12 на Земята мина в четвъртото измерение. Хората все още масово на Земята са в трето измерение и вече не могат да поддържат по-високите вибрации на планетата, което между другото е още една причина да се появяват подобни вируси. И тя е, че по-голяма част от човечеството не е готова за новите вибрации на планетата. И като казвам по-голямата част, имам предвид 75-80%. Душите на тези хора буквално се молят да напуснат Земята, защото не харесват новите вибрации на планетата. Има разлика между душа и его. Ако душата иска да напусне земния план, егото иска да остане да живее дълго, става вътрешна дисхармония в човека и душата ще намери начин да излезе, повярвайте ни. Душата ще намери начин. По един или друг начин, чрез зараза, чрез катастрофа, чрез нещо, което се случва, душата ще намери начин да напусне тялото. Слушайте душата си, не егото си. Навлезте дълбоко. Сега имате време на влизане дълбоко в себе си, докато всичко е под те наречената карантина. Нека поне да навлезем навътре в себе си, да видим какво случва в нас самите, защото външният свят е отражение на вътрешният свят. Ако външният свят има нещо, което не харесваме, това е защото има нещо във вътрешния свят, което следва да бъде променено. Слушайте вътрешния си божествен аз и имайте смелост и сила и вижте благословията на това, което се случва, а не негативната част. Важното е вие и вашето участие. Аз и моето място в този свят. Аз какво ще правя? Вие, ти. Ти, който гледаш, какво ще направиш? Ще има ли подкрепа, сътрудничество с съседа, с семейството, с близки, с приятели или обратното? Всичко е въпрос на личен избор.